Здрасти, казвам се Цвети Дилчева, на 31 години от София съм. Занимавам се с частен бизнес, отделно съм в сферата на държавния бизнес и така. Защо реши да се явиш на кастинг за телевизионни водещи? Имаш ли телевизионен опит? Имам, да, телевизионен опит в сферата на елит предаването, БНТ. Отделно преди това съм водила предаване за лов и риболов. Прохождащо така или иначе. Отделно съм се снимала в разни продукции, филми, телевизионни реклами, нещо като хоби е това, не професионално. Колко мъже са се хванали на кукишката в лов и риболов? Айде сега! Не е нужно да уточняваме, ще отклониме конкуренцията. Момче, ти имаш ли въпроси, свързани с спорта? Понеже предаването, както ти казах преди малко, ще бъде с спортна насоченост, по-широко спектърна и е необходимо така да имаш не дълбоко специфични знания, но все пак да разполагаш с арсенал от някаква обща култура, която да е. И малко по-напред от обща култура, за да може да водиш разговорите, да не се получава така изкуствено, нали, въпросите да са ти зададени от нас, защото някой път след въпроса следва ревъпрос и да може да се получи разговор. Ясно, къде ти стигат познанията? Познанията ми стигат общо взето до там, докъдето съм се интересувала аз да имам здравословен начин на живот, здравословно хранене, спортувам и се занимавам с йога от 5 години, даже 6 години. Отделно съм тренирала 7 години плуване като дете, фитнес не чак толкова професионално, просто да поддържам мускулатурата на тялото, защото йогата така или иначе повече се разтягам там, докато фитнеса повече така ме помня. Двата въпроса е нещо против да ти задам такива по-специфични? Може да, ако успея да отговоря, нямам нищо против. Какво ще кажеш за аеробните натоварвания? Какво правят в тялото? Аеробните натоварвания повече изгарят, докато фитнеса, зависимост от това върху коя мускулатура искаш да работиш, можеш да го направиш така да заякнеш, да помпаш. За пиенето на вода по време на тренировка? Аз доколкото съм чела и съм запозната, преди тренировка е хубаво да пиеш вода, след това също, но по време на трениране не е много добре. Първо, защото затруднява организма и става като тежест, отделно, не знам, това е което аз имам като нисковъглехидратната диета? Нисковъглехидратна диета, аз общо взето съм почитател на нисковъглехидратната диета, тъй като смятам, че месото и протеините изграждат мускула. Когато искам да сваля, много бързо залагам на салата, риба и повече белтъци. Въглехидратната диета не е подходяща за хора, които не искат да качват килограми. Добре. Не знам дали въобще това, което съм запозната. Виж, от гледна точка на отговори си го каза точно както си е правилно, нали, обясни го с твои думи, не влизаш в някакви термини. Терминология въобще не съм запозната с това нещо. От една страна това, нали, е минус, но пък от друга би ги задала въпросите на гостите по по-елементарен начин, по който, нали, маска от хора би възприела и разбрала, да. Защото гледаш ли в подробности, така един термин да изпуснеш и можеш цялото послание от госта да го разбере. Да, и гостите могат и те да не са наясно, не е задължително. Това, че са успешни хора и спортуват, не значи, че са наясно точно какво правят. Може голяма част и предполагам голяма част от тях ползват треньори, които треньори са казали какво да правят и не просто разбираме какво правят, да търсим обяснение защо така се случва, да търсим биохимични процеси и така. Напоследък все по-популярно е да използваш инструктори, нутриционисти и нещо, което по някакъв начин, нали, ти помага начина на живота, пък е много полезно, както и здравословното начин, и кухните, които вече възникнаха. На мен ми беше достатъчно, сега Иван ще зададе някакви въпроси. Слушам да, Иване. Значи, все пак предаването ще носи някакъв неразвлекателен, така по-скоро да бъде и гледаемо. Не шоу, просто да има и такива ситуации да се създадат. Няма да бъде
чисто журналистически здравен журнал, нали, да сме така... Ами да, то даже ако се отклоняват темите малко и от фитнеса от време на време, също ще е приятно, да. И ще разчупва така или иначе. Така че той ще тества като, нали, в тази... Истината пита, понеже кажа, че се занимава с кино, в кои филми си участва? Последно участвах във филма, който е Маймуна, български филм, не знам дали сте го гледали. Аз гледам трейлера, да съм успешен. Да, много успешен, много популярни и много ми харесва, че напоследък много се работи върху българското кино и въобще популяризирането. Ами, смятам, че ние имаме доста голям потенциал да се развиваме не само тук в България, но и извън България. Отделно имаме много актьори и актриси, които ние самите не сме запознати, че те въобще са популярни по цял свят и България. Отделно, аз общо взето съм го правила това нещо като хоби. Занимавала съм се като чисто ми е било интересно. И така. Харесва ми българското кино определено, особено напоследък това, което излиза като тенденция. Добре, темата бях така ще като водиш, сега казваш, че занимаваш с телевизия, аз питам какво ти е мнението за българското кино, да дадеш като обзор за теб, защо успява ли българското кино или вече не става нещо? Според мен е успяло и много повече занапред ще успява. Отделно идват много холивудски актриси, актьори, които създават продукции тук и ни дават някаква база и основа ние да видим как може да се изгради това нещо. Инвестира се много тук, чужди инвеститори виждат, че има бъдеще и потенциал в това нещо. Не само с техните продукции, но и с актьори и актриси, които ние тук притежаваме като потенциал. В външна продукция не, все още не съм участвала в външна продукция, но се надявам някой ден, ако ми се отдаде такава възможност, сигурно ще приема. Кое е най-екстремното нещо? Екстремно нещо... Да знам. Добре, ти кажеш нещо, което най-много ти е дигнало адреналина и се чувства най-много живо. Без значение какво сте створа. Екстремно нещо за мен може дори да е любовта, зависимост от начина, по който го изживяваш и човека както те кара да се чувстваш от среща, така или иначе. Това е за мен екстремно нещо. Иначе, ако имаш прави дали съм скачала с бънджи и такива неща, не съм, защото мен ме е страх от високо и за мен ще е предизвикателство, така или иначе. Да, зависи. Какво мислиш за изневярата? За изневярата? Ами, зависимост от това човек как те кара да се чувстваш от среща и как сте си договорили отношенията, изневярата може да е само в главата, може и въобще да се случи. Може и да е другаде, да. Добре, аз съм доволен. Това бях моето въпрос, много ти благодаря. И аз благодаря много. И вие не съм имал дали има още нещо. За кой? Сериозно? Записвай ги. Записвай ги как? Ако работим, кога ще задаваш? Да, слушам те. Ако ти се отдаде възможност външна продукция, каква би била мечтаната ти роля? Мечта на роля... Защото ти си актриса на българския филм, на си актриса. Да. Да, да кажем, каква е мечтаната роля за теб, външна продукция? Какво би искал ти да изиграеш и да представиш на зрителите и на всичките хора, които ще гледат, защото знаеш, че киното много въздейства върху хората. Аз също занимавам с кино, каскадьор актьор съм. Да. И въпросът ми е малко личен. За мен. Да. Предполагам, разбрахте. В лични места за теб. Много искам да те питам какво искаш, кое е мечтаното нещо за теб? Ами като роля и като тенденции, които следа в киното, аз съм почитател много на историческите филми. Давам пример. Клеопатра. Това си да чуя. Интересуваш ме точно какво искаш да изиграеш. Защо избираш Клеопатра в положението? Ами, защото това е нещо, което е модерно и в днешно време. Историята, която владее света и е била и въобще ме вълнува по всякакъв възможен начин. Както Спартак, Хубавата Елена, такива филми, които са точно които са се случвали истински, да, адреналин, битки, абсолютно всичко има вътре. Търси го, да, по един или друг начин. Аз не знам ти на къде клониш. Аз питам, не куля.
един исторически въпрос, който ще каза за Клеопатра, с кой римски военачалник е извинен? С Цезар. Нина, ние питахме като откриване и закриване на предаването. Не видим как се справя. Ти ли беше задал това? Тя се справя! Аз също не го знам, защото тя се справя. Но Тя се справя! Да го имаме документирано, все пак, после като преценяваме. Да го задам. Да, Добре. Ти го беше задал преди път. Заповядайте. Това е първата част. Първото пилотно предаване имаш да им покажеш как ще го откриеш. И как ще го закрия? Да, и как ще го закриеш. Като имаш предвид, нали, че първото пилотно предаване създава на зрителите представа за напред какво ще бъде. Да. Да кажа, че първи облик си ти, аз ще задам 3-2 майче, ще го кажа. И искам да видя как ще го също. Добре. Готово ли си? Да. Заповядай в камерата. 3, 2, 1, екшен. Здравейте, аз съм Цвети, а вие сте с първото пилотно предаване на Фитнес Мания. Очаквайте много интересни теми. Нищо. Очаквайте много интересни теми като това за здравословното хранене, начина на живот. Ще отлетим и до Рио де Жанейро, където ще проследим как се случват и какво се случва на Олимпийските игри. Отделно ще проследиме футбол на малки вратички и за почитателите на плажния волейбол също ще има нещо много интересно. Останете с нас. Супер, тук си малко тук обърках. БНТ излезе на преден план. Това са част от харска работа. Добре, нищо, това е телевизията майка, няма страшно. Да. И закриването. 3, 2, 1, екшен. Останете с нас и ни гледайте и следващия път. Ще ви подготвим много интересни теми, ще влезнем в света на киното, на модата, на лайфстайл, звездите и ще имаме много интересни гости. Чао от мен, Цвети!